Иван Ташев е един от общо 35-мата младежи с висше образование от цялата страна, преминали специално обучение, за да изпълняват функциите на младежки медиатор. Работата му е да помага на безработни млади хора за включване в заетост и обучение в съответствие с индивидуалните им потребности. Работата ми с тези младежи е да ги запознава с различни техники за търсене на работа, изготвяне на CV-та, редактиране на CV, да им подпомагам с връзките с други институции, които предполагат подходящи за тях социални, образователни и други услуги. Националната статистика сочи, че всеки пети млад човек на възраст между 16 и 29 години не учи, не работи и не е регистриран в бюрото по труда. Една от задачите на младежкия медиатор е да открие тези млади хора на територията на община Смолян. Това не става нито лесно, нито бързо, признава Иван Ташев. Първо, чрез тяхни приятели на въпросните лица, роднини, успяваме да завършим контакт, насрочваме си среща на подходящо за тях място, дали ще вкъщи, дали ще на кафе, дали ще тук в сградата на общината. Помага им се за тяхното израстване и активиране. И макар че община Смолян му е осигурила чудесно работно място, оборудвано с необходимата техника, основната работа е на терен, казва младежкият медиатор. Той обикаля кварталите и кметствата, сътрудничи си с младежки организации, за да достигне до неактивните младежи. Какви са основните техники, които могат да активират един млад човек да си намери работа? Запознаване с различни организации, сайтове, бюра по труда, агенции и по този начин да получат интерес и сами да пожелаят да работят, да се мотивират, да им дадем кораж за това нещо. Процесът изисква изключително много време, затова и самата програма, по която работи младежкият медиатор, е с дълъг период на действие – до 31 декември 2017 година.